жалко някой от вас току-що пропиля шанса да поправи грешката си. Какво става тук? Чичковците ще не вземат къщата. Ние сме с малко дете, не можете да ни изхвалите просто така от утре на улицата. Можете да подадете оплакване или да съдите банката, но аз в момента нищо не мога да направя за вас. Не, парите ми трябват до утре. Извинете, имате ли да ми дадете 2 лева? Съжалявам. Сама, жена, с толкова пари искате ли да ви закарам до някъде? Не, аз съм с колан, благодаря. Ай, вие сте с колан. Госпожо, затваряй. Госпожо, имате пари. Една жена иска да подаде жалба за изнудване и заплаха. Полицията направи пълен анализ на банкнотата, сне отпечатъци и крадецът е разкрит. Аз знам кой е. Слушай, Пътко, да не почнеш да ми хитруваш сега. Урока не е приключила, ако обичате.